Иначе по темата с позиционирането на Румен Радев като консерватор, той в момента има така комфорта да се позиционира по който начин си хареса, защото истината е, че дори социолозите в много от разговорите, които водеха преди изборите, навсякъде се споменаваше просто неговото име, а не името на коалицията, която той оглавява. Самия факт, че ние говорим за едно формирование, което се нарича прогресивна България, то ще брани ниския плосък данък, цитат. Сами разбираме, че е достатъчно индикативно за това, че тези хора в момента разполагат наистина с комфорта да се качват върху всяка една така актуална обществена тема и да я ползват. Даже искам веднага да припомня едно вчерашно интервю на бившия президент, което буквално започна с това колко скъпо е станало на българина да постави продукти на трапезата си. Това бяха първите думи. Уважаеми дами и господа, не ви ли се струва, че в крайна сметка всичко, като се започне още до този наистина калпав бюджет, който беше скълъпен есента, след протестите по повод уж него и накрая ескалирали до оставка на цялото правителство, па през аферата Петрохан, па през всичките драми около еврото и накрая, особено не толкова новата война в Близкия изток, колкото цените, всичко играеше в полза на проекта на Радев. Да, той е изключително в комфортно състояние, защото той громеше абсолютно всички. От позицията си на държавен глава и това го позиционира много добре. Той стресира му пътя към заявка за изпълнителната власт. Покрай Петрохан, покрай компромати, вадене на кирливи ризи между коалицията ПП-ДБ и ГЕРБ. Сега първо ще излизат и самите резултати от агенциите. И те загубих. Така че сега днеска ми се обадиха сумата и народ, които са демократи, истински демократи. Край България отива на дъното и така нататък. Аз не мисля, че това ще се случи, защото България е парламентарна република. Сега, нещо, което мен така ме озадачава е призив за нови протести и смъкване на правителство.